Много обичам хубавите коли, обичам скъпите неща, обичам лукса и обичам и старите коли, които пак са скъпи. Харесвам силни мъже, харесвам мъжкари, мъж, който може да се грижи за една жена, който може да я накара да се чувства наистина жена. Такива мъже харесвам. С мускулчета и така нататък. Тунинговани мъже с скъпи коли. Мечтая да следвам драматургия от около 2 години, но не знаех, че има драматургия, че се учи изобщо за такова нещо. Кандидатствах първия път, неуспешно, не ме приеха, тяхна грешка. От малка пиша разни работи, къде по-глупави и наивни, къде по-интересни. Добре. Тая жена, дето те си ти издросва, каза... Чакай да... На мен си ми харесват, нали аз съм си ги писала. Моята приятелка много обича да харчи пари за дрехи, да обикаля по магазините, най-вече да се разхождаме по Витошка. Може да похарчи, повярвайте ми, адски много пари за дрехи. Това е мястото, където работя като рецепционистка от 3 месеца. Понеже аз съм на първия етаж и ми се иска малко по малко да се издигам и да стигна поне до 11-я. До 12-я няма как, понеже няма възможност да си купя фирмата. Никога не ми се е случвало да го правя в кола и понеже много харесвам лъскавите коли, много бих искала някой ден да го направя в лъскава кола на задната седалка с някой красив мачо. Много ще ми хареса известността, че ще се обръщат след мене. Сигурно може и някой ден да ми натежи, но... Да стане известна, защото тя е родена за това нещо. Тя трябва да е. Не вярвам да ми натежи. Не ми пречи, че хората ще се интересуват от мен. Много съм сърдива, много си пазя живота, много ми е ценен, защото имам хубав живот за това, то не е за друго. Не мога, много ме е страх.